тенденциите в развитието на дисциплината обезка, не само в България, но и в световен мащаб? Тенденциите в развитието на дисциплината обезка, особено през последните 15 години, изключително се наблегна на избиране на качествени коне с много красиви алюли, движения и естествено красив екстериор на самите коне. Но предимство е движенията на коня, да бъдат с хубави еластични движения, които спомагат да изпълнява коня упражненията в дисциплината обезка. Какви са традициите и постиженията на България в дисциплината обезка? България е с много стари традиции. Обезката при нас мога да кажа, съществува от много години и още от военната ездова школа. Имаме изключително стари традиции. Въпросът е, че през последните години, когато вече състезателите изключително трябва сами да спонсорират състезанията си и закупуването си на коне, те са в много трудно положение. През годините, когато имахме държавна помощ, тогава нещата бяха много по-добри за състезатели и треньори. И сега е въпрос на време да състезателите да могат да намерят своите спонсори, които да повярват в тяхното бъдеще, да вложат пари, да закупуват скъпи коне, с които те да се изявяват на наши състезания, да развиват българския конен спорт и да ни представляват на международните състезания. Защото на международните състезания наистина нивото се вдигна, много скъпи коне, много добра селекция с изключителни движения и качества. И тук е нашата малко по-слабото ни звено е, че ние все още не успяваме да закупим толкова скъпи и качествени коне. Разбира се, и селекцията в България се подобрява. Там също се полагат големи усилия и се надявам във времето и ние да имаме така качествени, както на световно равнище, селекция и коне. Нашите състезатели винаги са се трудили много усилено и също треньорите работят много усилено. Имаме качествени треньори, не са много, но така е по цял свят. Но имаме и най-важното, че точно това ги прави все още да са конкурентни, особено на Балканския полуостров, с много труд. Те де-факто нашите състезатели и треньори с много труд успяват с не толкова качествено селектирани коне да бъдат конкуренция на останалите балкански държави. Наблюдаваме състезателката Яна Камбурова с нейния млад кон. Ще изпълни тест за 5 годишни коне. Това, което в момента тя прави, е представяне пред съдиите и запознаване на коня с манежа за обезка. Ще последва камбана от главния съдия, което е знак, че тя може да започне своето изпълнение. Наблюдавате влизане на тръс. Сега ще изпълни спиране в хикс. Коня трябва да застане неподвижно и състезателката задължително трябва да поздрави съдиите, като хване повода в една ръка и пусне другата свободно. Тръгването отново е на тръс. Тук виждате лека съпротива. Това махане с главата ще бъде отчетено от всеки съдия и ще намали оценката й. Важното в момента е коня да върви спокойно, с равномерни крачки и активна задница. Виждате изпълнение на полувод. Това е полукръг с диаметър 10 метра. Надясно, последвано от същото упражнение наляво. Отново предстои движение по пътеката, докато от диагонала ще наблюдаваме едно по-различно движение, среден тръс, което е близо до това, което видяхме, но коня трябва да върви по-напред с по-свободни и широки крачки, насочвайки се към буквата H.
Не й се получи много добре на Яна в момента, но опитното съдийско око ще види този факт и ще го отчете в оценката си. Това, което в момента прави, е серпантина с 3 извивки. Важното в случая е да спази пътя, т.е. 3 извивки трябва да бъдат абсолютно еднакво разположени в манежа. Разстоянията между буквите са 12 метра, само тези, които са крайни, от ъгъла до крайната буква са 6 метра, така че по този начин състезателите се ориентират къде точно трябва да минат, когато имат някакво движение като волт или серпантина в случая. Ето виждате, удължен тръс трябваше да бъде това. Мисля, че оценката ще бъде не повече от 4. Сега наблюдаваме спиране в С. Спирането е добре изпълнено тогава, когато тялото на ездача е в съответната буква. Не предните крака, не носа, не задницата, а точно тялото на ездача. Това движение е ходом. Среден ходом, в който коня трябва да се движи спокойно. С гъвкав гръб и отпуснат гръб и шия. Тук трябва да наблюдаваме същото движение, като състезателят освободи шията на коня повече с повода. Тоест в теста е записано среден ходом на свободен повод. Сега имаме прихващане на повода, отново среден ходом и ще последва галоп в А. Доста съпротива имаше тук и продължава. От буква R тя трябва да направи полукръг на галоп 20 метра. На среден галоп и след това да има събран галоп. Изпитва известни затруднения. Яна с този кон може би не е работила достатъчно или коня е млад. Но все пак коня успя да запази контрагалопа. Проблеми създаде простата смяна. Упражнението, което трябва да бъде изпълнено като от галоп, се приведе ходом между 3 и 5 крачки и след това се дигне галоп с десния крак. Виждате, че когато галопира, коня изнася постоянно един и същи крак. Или левия, или десния. Това обуславя дали галопа е правилен или е така наречения контрагалоп. Продължава програмата си на тръс. Сега ще трябва да изпълни полукръг 20 метра на облегчен тръс със свободен повод. Ето, виждате, че лекичко позволи с ръката, коня изтегли шията, а това ставане от седлото се нарича облегчен тръс. Насочва се към финала, отново трябва да спре в буква Хикс, оттам откъдето започна, като съответно получава оценка за самото спиране. Ето, коня остана малко назад. Значи, за да бъде точно изпълнено, трябваше да направи може би още 2 крачки и тогава нейното тяло щеше да дойде точно в буквата. В момента наблюдаваме състезателя Мирослав Илиев. Тестът е млади коне, 5 годишни коне. Алюрът, на който се движи коня, е галоп. Ето в момента наблюдавате полуволт на галоп. Буквата, в която трябва да се насочи да излезе коня е Е, следва контрагалоп. Тоест водещия крак, с който коня галопира, е левия. Сега трябва да приведе ходом и да дигне галоп с десния крак. Виждате, упражнението беше изпълнено с лека съпротива на главата обаче. Това е десен галоп и от тук отново ще последва контрагалоп. В буквата К ще бъде приведен тръс. И
Сега ще последва полуволт на облегчен тръс. Важният момент тук е състезателя да пропусне повода и коня да изтегли шията напред и надолу. Виждате, че се получава при този състезател добре това упражнение и той ще получи по-висока оценка, предполагам между 6 и 7. Насочва се към финала. Трябва да бъде представено спиране в буквата Хикс. Това е буквата на средната линия и тялото на ездача трябва да бъде точно в тази буква. Задължителен е поздрава, който видяхте. Състезателят трябва да хване поводите с една ръка и да поздрави съдиите, след което да напусне манежа на ходом на свободен повод. Казвам се Веселина Соколова и съм селекционер на националния отбор по обезка на Република България. От колко време? От 2 години заемам тази длъжност. Какви са постиженията на отбора не само през това време, разбира се, но най-вече откакто вие сте селекционер? Откакто аз съм селекционер, най-доброто постижение е второ място на Балканските игри в Истанбул миналата година. Индивидуално, което спечелих аз с моя кон Нептун. Другите състезатели се класираха на 5-то, 4-то място, което също приемаме за добро постижение. Какви традиции има обезката като дисциплина в България? В България обезка се развива доста отдавна. Най-доброто постижение е сребърния медал на Олимпиадата в Москва, отборно. От тогава до сега, за съжаление, не сме имали подобни резултати, защото това е една много трудоемка дисциплина, изискваща много труд, много финансиране и много подходящи коне. Какви са спецификите на дисциплината обезка? Каква е основната характеристика? Това е част от класическите дисциплини на конния спорт. Вие сте запознати с останалите всестранна езда, прескачане на препятствия, ендюранс и четвъртата дисциплина, това е обезката. Тя прави коня да бъде податлив, гъвкав за работа. Прилича по-скоро на балет, отколкото на спорт. В момента наблюдаваме влизането на Гергана Найденова с кон Десперадо от ездови клуб Левски. Има влизане на събран тръс, спиране в буква Хикс. Това е между Е и Б. След това има тръгване на събран тръс. В буква С има езда на дясно и МБ, дясно рамо вътре. Тук се цели да има равновесие, ъгъла и огъването да бъде равномерен коня. Сега прави полуволт на дясно 10 метра. Сега прави полуволт наляво и сега ще направи ЕК травер. Също трябва да има равновесие, ъгъла, огъването. Добре, върви за сега Гергана. От F тръгва към М на среден тръс. Виждате, коня трябва да удължи крачката, да остане в рамка и да бъде също така равномерен. Много е важно преходите от удължение, от средния тръс, когато приведе. Сега виждаме ляво рамо вътре, H, тук се цели да има огънатост, да бъде равномерен. Обезката се изпълнява в манеж с размери 20 на 60. Сега виждаме ляво рамо вътре. Гергана се занимава повече с прескачане на препятствие. Обезката е една по-второстепенна дисциплина, но добре язди, добре се справя, добре си е починила коня. Ето тук видяхме едно повдигане на галоп, което е вид неподчинение. Трябваше да остане на тръс. Превеждане на ходом в буква R. Тук полукръг на ляво има
20 метра диаметър. 20 метра, това е целият манеж от R до буква S, СК. От H имаме повдигане на галоп. Това е една серпантина с 3 извивки. Първата и третата са на правилен галоп, а втората е на контрагалоп. Тук се цели да бъде галопа да си остане със същите качества, да бъде коня да остане в равновесие, да се запази линията на задните крака. Тук имаме пак полукръг с 20 метра диаметър, тук имаме среден галоп. Коня трябва да остане в равновесие, трябва да остане импулса, да си запази импулса. С това виждате, наблюдавате пак контрагалоп, сега вече тръгва на правилен галоп наляво. Обеската е една от най-трудните дисциплини. Аз не че омаловажавам другите дисциплини, но най-трудно може да си подчиниш един кон. Въпросът е човека, който е върху коня, да изглежда, че не прави нищо, а коня да му се подчинява и да прави това, което иска той. Това е малко тип дресировка, но скачането е по-такава дисциплина, която се вижда какво става, докато тук човек, който не е много компетентен, мисли, че нищо не прави. Ето виждаме, свършва тя, много хубаво спиране, коня трябва да бъде подравнен с краката, да бъде събран. И дисциплината обеска е една от най-трудните дисциплини в конния спорт. Какво е важно тук? Важно е да има синхрон между състезател и кон. Трябва да има визия. Естествено, колкото по-състезателя има по-хубаво тяло, с по-дълги крака, това е по-добре за дисциплината. Това е както гимнастиката. Не може един човек, който няма талант и няма качества за гимнастика, да бъде гимнастик, така и тук трябва да има хубаво тяло. Освен осанката на ездача, сигурно има изисквания и към коня. Да, аз това щях да кажа. Коня също трябва да има качества. При нас доскоро беше малко кон, който не става за скачане, дай да бъде за обеска. Има традиции в чужбина, има доста традиции. Има селекция на тази дисциплина. Кон, който участвал годишно в състезания, успява да се класира добре, той става баща, родител и така става поколението. При нас малко по-няма, ако не заводите, поприватизираха български коне, трудно се произвеждат. Единствено шумен остана така, но повечето коне трябва да са за тази дисциплина специално хубави коне, вносни от чужбина, скъпи коне. Доскоро ние бяхме на балканските страни, бяхме водещи, нямаше кой да ни бие, индивидуални, отборни шампиони. Напоследък турци и гърци не купиха много скъпи коне, тренират навънка и ние малко почваме да изоставаме от елита. Сега ще наблюдаваме Веселина Соколова. Това е селекционера на националния отбор по обеска. Нека да ви кажа малко и за екипировката на дисциплината. Екипировката на състезател трябва да бъде бял бридж, бяла риза с жабо, отгоре фрак и цилиндър. Бели ръкавици задължително, трябва да бутуши черни и шпори. По новия международен правилник вече цилиндъра май ще отпадне и ще бъде задължително да се язди с каска. Сега при нас
още може да се избира каска или цилиндър. Коня в тази първата, те са 2 програми, които е в този клас. Първата програма може да бъде на юздечка, на една обикновена транзела и седло. Може да бъде и с муштук. Муштука се слага в устата и става транзела, муштук и 2 повода, които държи състезателя. Веска има камбана и влиза по средната линия. Ще спре в хикс. Той трябва да бъде активен и задни крака. Като при спирането трябва да има неподвижност. Малко се разтегна, задния крак изостана. Пак казвам, тук оценките са от 1 до 10. При едно такова спиране бих писал, ако съм съдия, не повече от 5. Сега езда надясно, дясно рамо вътре. Виждате, задния крак остава плътно до пътеката, предния левия и задния десен са в другата линия и предния десен е най-навътре от пътеката. Изглежда, че не прави нищо, но ако се загледате в краката, ще видите, че има разлика. Ето сега да речеме при травера, виждате задните крака влизат вътре от пътеката. Коня продължава да гледа направо. Огънът трябва да остане в равновесие и да запази ритъма. Сега по правата има среден тръс. Коня пак трябва да остане в рамка, да бъде равномерен. Преходите от средния тръс в събрания тръс трябва коня да успее да овладее коня, да запази ритъма и точно да изпълни упражнението. Сега се наблюдава ляво рамо вътре, след това алтернативния полуволт наляво, след това полуволт надясно. С 10 метра тук хубаво трябва да се очертае, да бъде полукръг. Полуволта е полукръг. И травера от Б до F. Коня трябва да остане равномерен. Добре е на един добър травер. Може да се пише хубава оценка. Сега по правата ще видим среден тръс. Коня трябва да удължи, напред да стъпи, където показва кръка, там да стъпи. Задните крака трябва да останат активни, както ние казваме, под масата да работят. Събрания тръс. Сега ще приведе в буква R ходом. Ще направи полу, пирует надясно. Сега трябва да видите как той през цялото време трябва да повдига краката и да ги пуска. Ето десния крак, виждате, дига, пуска. Същевременно левия се върти около десния. Много добро упражнение, много добър полупирует направи Веска. От тук малко го сръчка с краката и той беше готов да тръгне тръст. Успя да го овладее. Удължава, още може. Задните крака не стигат предните. Трябва още малко да бъдат активни краката. Виждате къде стъпва предния крак, а задния крак почти не го стига. Малко коня се неподчинение има като че ли. Ето сега полупирует наляво. Виждате краката през цялото време се движат. Прави малък полукръг наляво, като през цялото време той движи краката. Сега повдигна галоп, ще направи серпантината с контрагалоп. Ето го контрагалоп. Малко трябва да го бутне малко по-напред. Посъбрала го е, но това го прави за да ни смени. Ето сега вече го бутна, върви по-добре коня. Нали, нормално човека се презастрахова и си кара коня малко по-бавно, за да не смени, защото ако смени, ще му пишат много по-ниска оценка, отколкото ако запази. Ето сега ще направи проста смяна, 2-3 крачи ходом и галоп ще повдигне с левия крак. Ето виждате с левия крак галоп.
Добра програма за сега изпълнява Веселина Соколова. 3 класа са в дисциплината обезка, като има аматьори, има деца до 14 годишна, от 14 до 18 са юноши и има аматьори, които имат право да участват, да си избират обезките, дали от детските обезки при децата или от клас М. Добре стои Веселина Соколова. Тук има проста смяна, сега ще дигне галоп с десния крак. Коня трябва да остане спокоен, да остане в равновесие. Ето в буква П превежда тръс. Влиза по средната линия и свършва. Пак казвам, има общи оценки, след като свърши състезател. Оценки за алюр, тук се следи свободата и правилността, оценки за импулс. Какви качества изисква точно тази дисциплина от ездача? Може би най-вече отношение и близост с коня, с състезателния партньор. Да, това важи като цяло за нашия спорт във всички дисциплини, не само в обезката. Състезателят и коня трябва да бъдат партньори, иначе става много сложно. Не би могло да се получи добър синхрон, особено пък в дисциплината обезка, ако те не са партньори. Тоест, в световен мащаб все повече се набляга на естественото обучение на конете по естествен път, а не чрез използване на насилствени средства. То решихте да се посветите на конния спорт? То стана много странно. Всъщност майка ми първо ме заведе. Аз въобще не исках да язда, не исках да виждам коне, въобще не ми харесваха. Но веднъж там се качих на кон и после просто не слязох направо. Наистина страшно много съм запалена. Какво е най-трудното в дисциплината обезка? Всичко е трудно. Трябва много точност, точно във всяка буква да се излезе. Ако коня е научен, не е чак толкова трудно, защото той ти помага повече, но ако е млад кон и не е научен, е доста трудно, защото самото обучение на този кон не е никак лесно. Представете се, вие току-що спечелихте първо място в категория? В категория клас L, средна категория. Аз се казвам Гергана Найденова, това е моя кон Десперадо. Занимаваме се с дисциплината обезка тази година. Кога тренирате обезка? 10 години примерно. Какво е най-трудно в тази дисциплина? Изисква много езда, много концентрация, много добър кон, уравновесен, спокоен, търпение най-вече и упорита работа, както всичко в конния спорт.